Ăsta fără să crazy, game proți, e de te... Здравейте, хора. Просто казвам какви в България. Аз съм много прости. Ето го Лизард. Ела бе, ела. Ела да те покажа. Аз съм много готин. Ела тук. Елам с сега не мога. Абе, ела бе. Добре, момче. какво стана? Момче. Ела да ти дам неща. Ела влез. Ето го Лизарда. Напиши нещо. Къде сте ви, бе? Мага. Виж, виж. Not back the fire stick. Кой искаш, бе? Чекам да гледам. Какво гледаш, бе? Сега трябва само... Не, моя. Тези седмици. Ама те всички. Гледай. Всички нагледат, брат. Друго нищо не знаят. Дай Приеми. ми и това, каскайте. Оп. Пуки е сари ти им ти къде. Ба. Ето ти това. То стика пуки е сари. О, не. Благодаря, добре. Легендарка да си оставя така. Ето ме имене. Къде бе? Искаш ли бутуши? Да, има неща. Дръж. Кой ги паля, бе? Darkness. Ето ти ги. Darkness кое е, бе? Отдавна. Ето Абе, тя кой е. да пламя, бе? Да. О, яко. Диамант искаш? Аз му дадах 32 диаманта. И буклуците Абе си той това. нали при нас ще живее. Да. Ама не мога сега. Нали не знам къде сте. Пълям на женатите малко неща. Гледай ги те с как гледат. Стъпи тук на дървото, бе. Крейзи, къде ще ги качваш? Стъпи на дървото, бе. YouTube. В YouTube, ама кой канал? Gaming Conference. Абе, заклещиха ма тези тук. И трейд. Майца. Фризворд е тук. Този фризворд истинския ли? Не. Абе, този иска да сметим, а не е с помощта. Кой е? Някой пише Крейзи. Искаш ли така? Кой иска? Да. Не дай нищо. Крейзи, отвори. Абе, аз не мога да... Фали нещо. Чакай сега. Да съберат буклуците. То ще ти пише пак куки с Дим. На ти, бе. Ти бга дойде тук, бе. Кой искаш? Окей, саре ти. Така е. Тук е на феновете мътни, бе. Кажете за дъра на YouTube, кажи. Или хай на YouTube. Да, също. Може да пишеш, това, цветно е. Той е гладиатор. Той е доста удобно. Ако имах ютубър, ще виж всички как казват. Ето янец. Ще ни пъле неща. Чакай много.